Хайде да си направим най-здравословната морковена торта, подходяща за всеки режим. Ще ни трябват 200 грама накиснати форми без костилка, 2 моркова, около 100 грама весени ядки, финни ако може, и около 100 грама кокосови стърботини, също много малко масло и половин кафена чаша прясно мляко. Всичко това се смесва и това е основата ни за нашия блат. След това го поставяме в форма, която вие си изберете. Слагаме го в хладилника за няколко часа да стегне. И след това правим крема, който е само с крема сирени и малко еритритол. Когато вече ни е стегнала тортата, поставяме крема. Аз избрах отгоре да я украся с бровинки, защото това имах. И след няколко часа вече е готова за консумация. Така че enjoy!